Ден две. Аз имам резовки за солидарност. Той зарежда с последен пакет резовки. Марто е готов. Ява и до сцената ще стоят гладни, като преди сцената ще хапнат нещо. Друго, няма резовки. Боли се ни са, сложени сме два слова. Моя, сухи са, гладни са, изморени са, но и са надъхани. Тъй, че в момента е 9.40, съзнанието по план първо в 11, са втората категория, така че са доста бързо, че ще издадат. И ще приключат доста бързо, ще предполагам, че категорията не е толкова пълна, доколкото видях. Това е, общо взето всичко мина по план. Него малко обмислях и много черен вечерта. Просто сложихме различни видове боя. Стана като манифестач черен, но тая сутрин се изкъпа. Свалихме горния слой и кожата му се изчисти идеално. Вече като му се изчисти кожата, сложихме един слой са боя. И на него сме сложили. И това е, няма да ги бутаме повече, само преди се надали корекции. Не сме бебе школи, не сме взели тия плясъци, които се продават от протен. Но горе-долу е същия ефект, е по-евтин. Все пак не трябва супер много от него. Това аз легнах в 3, станах в 7, спал съм 4 часа. Най-мразя да спа малко. Това ми е най-гадното и най-омразното. Аз обичам да спа. Приготвил съм си Монстър. Зелен. Това е, може би, любимия ми след беля. Много, много, много трудно мога да подреда кой е първи, кой е втори. Но може би той е претендент да бъде за първо място за моето събуждане. И общо взето закуската ми е един сандвич, който беше ужасен. Много сух. 4 лева от Kaufland, не дейте, спестявам ви пари и реших да ям оризовки, сок, банани, някакъв кофтин бар, който ще гавам по-късно. Чао сметка цялата. И това е. Хапвам и след малко трябва напускаме стаята, 10 часа сме там, лека-полека почваме да почат и да се приготвят за стаята. Да, това е за сега. Тук сме, часът е 12 без 15. Сега трябваше да почнем в 11, както така, винаги има закъснение на тези състезания. Четът почиват отзад, заредил съм ги, повече от които няма смисъл да се зареждат, защото могат да държат водите. По-добре да рискуем да са една идея по-незаредени, отколкото да държат вода и да са отисни на сцената. Предполагам до 40 минути лека полека ще почне сцена, ще те почиват момента отзад. Дигнали са краката, след малко ще отида, ще им сложа плясък малко и това ще почват лека полека да помпят, защото те са първата категория, така че реално много бързо ще свършат. Очакваме за около половин час да мине цялата категория, вътре са само 6 човека. Доволен съм, и двамата са в добра форма. Пълно е на състезанието, има много хора. Вече ако можем да фанем някакъв футич отделно, вътре за съжаление не може да снимаме, но ще снимаме навънка след това. Пази се. Примина нашата категория, къщински култури за младежи, бяхме 6 човека, преминахме някакъвто съжедание, сега сме в очакване на класирането, като ти може би най-дългото чакане, някой е такъв. Гладни, жадни и разбълнувани. Също се справихме добре като за първи път, ме ми хареса да се слушаме в това състезание. И да, конкуренцията е на лице. Учета са много приготвени, също и като сме в Слънца с конкуренти, ще видим, че го направи в основен период, какво ще се случи. Добре, да следвате и гледам. Се
състезанието, приключат за момчетата. Аз съм доволен от резултата и те са доволни, защото това, което стана е, че излязохме да играем срещу 23 годишни. Както казах, нямаме никаква потреба на препарати и така нататък. Марс стана 5-ти, Даро стана 6-ти. Като това и бяха очакванията ни, но просто, за съжаление, на този етап им трябва да опипат почвата на самата подготовка, да видят как е на сцена, целият процес дали ще им хареса. И вече, съответно, от тук нататък ще се решава какво ще се прави. Вече са гладни двамата и са нагънали чипсовете отзад. Я ги гледай, виж какво прави. Вече дръпва се отзад. Да, като цяло съм доволен, защото минаха през цялата подготовка, която беше много кратка за нас, 4 месеца. В смисъл, те дойдоха при мене, Марто е тренирал от една година, Даро и той някъде от там, като неща като Мартин, примерно, че ни е тренирал крака, приедой при мене само е клякал и изобщо не ги натискал, дойде при мене, имахме около 10 седмици да качим малко мускулче, за натурално за 10 седмици повече от 1 кг, максимум 2, ако качим ще даже много. Два ще е много. Но това е положението. Аз съм доволен, защото минаха през целия етап на подготовка, издържаха без оплаквания, много спокойни и двамата. Генетици, хубави форми, от тук нататък едно нещо, което им липсва и той беше главният проблем, може би, за състезанието. Позираха много хубаво и двамата. Проблема е мускулатура. Траен мускул. Както казах, те участват 23 годишни младежи, те са юноши, те са на 18, в смисъл още са в юношеска категория. Ако трябва да сравня моите състезания, когато аз първо играх, аз играх при юношите до 18, но аз имах и малко повече мускул, като те тренират от много кратко време и просто го нямат още това нещо. Но естествено това вече идва с времето, като, както казвам, на двамата ми също мускулатура, но като направим един основен период, както се трябва вече, 5-6 месеца, от тогава ще започнем с подготовка, която ще продължи пак около 12-16 седмици, може би, но важното е да направим едно поне 20 седмици off-season, за да качат мускулче. И вече, ако искат да са компетитив с другите културисти, естествено трябва да минат към другата страна. Това вече се тяхна преценка, аз не карам никой. Надъхани с момчета, имат work етика, въпрос на време е просто да натискат за напред. И така, аз съм доволен на тази ситуация. Хубави емоции, срещнах приятели, помогнах някои други момчета. Те се представяха супер. И двамата, между другото, позираха много по-добре, отколкото ако трябва да се върна, аз къде бях на техните години. Аз имах цинична треска, тях се притеснявах, докато при тях беше много спокойно и нямаха никакви такива проблеми. Двамата позираха много добре, държаха позиви, не се оплакваха през цялото време, само ги слушаха и изпълняваха. Но за този етап, другото, което примерно е, както как Мартин не беше тренирал крака, Даро пък не беше правил кардио. Даро не беше правил изобщо кардио, преди да дойде при мене. И той до последно се потеше много от кардиото и просто организъм изобщо не беше свикнал с такъв вид натоварване, високо интензивно кардио, което да пулсира ти е малко повече, ниско интензивно. Но това е положението. В смисъл, няма какво да се направи повече, аз очаквах да е това. Но това, което целяхме, е да минат през целият процес на подготовка, детайл по детайл, да видят как е, дали ще им хареса, дали ще искат да занимават с това нещо, защото не е лесен спорта и отнема време да се развият. Но ако са достатъчно надъхани, което мисля, че са, разбрали сме се сега, хубав off-season правим. В момента ще им балансираме хормони и всичко, защото като са на такъв нисък процент от кожни мъжни. Марто е една идея по-нисък, той беше много по-лефен, отколкото Даро. Но както казах, Даро изобщо нямахме време с него. Той просто ми каза, искам да се пусна съзнание някои седмици преди това. И аз такъв, откъде да реагирам, какво да фана, не искам да давам химия на 17 годишни, които още всъщност не знаят дали иска да занимават с това нещо. Както при нас го знаех, аз съм от 18, аз го знаех, че се занимавам с това нещо и при мен е малко по-различно мисленето. Няма какво да кажа повече, доволен съм от деня, в момента е 2 часа и е време да се връщаме към Русе. Имаме около 4 часа и половина път, така че около 6-7 часа сме там и ще ядат, ще почият. И това имат бал, даже са баладжи. Това, че се подготвиха пак по време на завършване е, нали, голямо нещо, защото имат сега и дискотеки, и глупости, и алкохоли. Да, но overall, аз съм щастлив, момчета са доволни. Това е, в момента са още пълни с емоции от награждането, от сцената. Малко време им трябва да попи, да осъзнаят какво се случва. Както така, хормоните в тялото в момента не знаят къде са и какво става, трябва да ги регулираме и след това вече ще действаме по въпроса от тук нататък. Да, това е, хора. YouTube канала се завръща. Това ще бъде качено следващите дни. Това е на 2 часа, защото има достатъчно футич. Съвсем скоро има много интересни видеа с много интересни хора. Ще участват в България съм, си мога да правя клипове. Друго, което се очаква да почне след около 6-7 седмици, е преп серии за Arnold Classic 2022. Да, ще снимам цялата подготовка, как до деня на сцената, като човека зад камерата е Син Visuals, който ще бъде, може да го намерите в Instagram профила му, ще бъде сложен долу в описанието на клипа. Той ще заснеми целият процес от тук до Англия,
и в Англия, по наше разбиране. Да, така като има някой, който да ми помага с тези неща, е съвсем различно и ще мога да ви предоставя контент, понеже е много трудно, когато пътувам наляво надясно. Пиано Англия, България, Англия, България и не мога да се заседя и да почна да правя сериозни видеа. Качвам през месец, през това. Все пак, нали, имам и други ангажименти, подготовка съм, гледам си и моите неща, но в момента България ми е една идея по-удобно и мога да направя всичко както трябва. Това е. Очаквайте наистина много интересни неща в следващите седмици, месеци. И ще се видим в следващия клип.